Не. Ричард II. Не. Ричард III. Отново не. Може би този нашия Ричард. Алма Алтеровският Ричард. Жадният за власт и лишеният от чувство за справедливост. Разрушеният, опороченият човек, абсолютният злодей. Стремящ се само към английския престол. Добре. Това не е ли просто Шекспировия Ричард? Само че през погледа на Николай Георгиев. Тук няма врата. Тук никога не е имало врата. Че ни е забравил. Природа. Няма вече природа. Няма вече природа. Преувеличаваш. Много. Но нали се променя. Падат ни косите, зъбите, свежестта на чувствата, идеите. Значи, не ни е забравил. Не знам какво, не знам кой,
съм. Светът. Светът сякаш се е превърнал в бледа мъгла, в която има само сенки. Аз се мъча да ги разпозная, да ги конкретизирам. А те нямат лица, нямат очи, плоски и еднакви. Ето там, цяла групичка нещо разиграват. Една от фигурите лежи, сякаш подемана от вятъра, а друга се опитва да изсипе нещо в ухото й. Само че тя няма ухо. Фигурите започват да се изкачват по някаква необятна небесна стълба. Изкачват се, за да паднат отново. Изкачват се, за да паднат отново. Изкачват се, за да паднат. Не разбирам. Не разбирам дали всичко това не е някакъв странен сън. Само че не може да е сън. Защото това са ръцете ми. Краката ми. Мога да усетя цялото си тяло. Това съм се аз. Ричард. Само че кой? Ричард. Защото преди мен е имало Ричард първи. След него по закон е Ричард втори. Значи за мен остава да бъда Ричард трети. Изобщо какво значение има кой номер съм? След като дори няма значение как се казва, човек може да загуби името си в затвор или в концентрационен лагер или в затвор. Значи всички сме затворени. Само че не сме сами. Всички до един крале. Да, някои са жестоки, други милосърдни, но не кралете убиват. А тях ги убиват. Кой убива кралете? Машината. Тази машина на властта. Онзи немец, Хайнер Мюллер, е бил прав и прозорлив, като е нарекал Хамлет машината Хамлет. Но на мен по-правилно ми се струва, ако я бе нарекал бурмата Хамлет. Защото всички сме като една бурма, като една малка частица от онази гнусна машина, която никога няма да разбере, че е такава. Жесток нагъл свят, който не можеш да избягаш, но не можеш и да приемеш. Отрова трябва на хората. А те, горките хора, дори не могат да се научат как да я обичат. Как се казваш? Ти? Стоян. Стоян, аз се казвам Георги. Приятно. На колко си години, Стоян? На 20, аз съм на 28. Къде си роден? Да. В Сливен, аз съм от София. За какво мечтаеш? Да стана писател. Да стана писател. Аз мечтая, май се още не съм решил точно за какво мечтая. Помниш ли кога за пръв път се качи на колело? Да. На колко години беше? Не знам точно колко години, това е този момент. На 4. На 4-5. Падна ли? Да. И аз. Добре, какво е общото тогава между Стоян от Сливен на 20 години, който помни кога за пръв път се е качил на колело, и Георги на 28 години от София, който не знае за какво мечтае и също помни кога за пръв път е паднал от колело? Ами общото е, че и двамата сме хора, човеци. Само че ние хората сме като картици. И цял живот правим едно и също нещо. Ровим земята, а тя ни засипва обратно. И всеки Божи ден на земята се раждат нови и нови поколения картици, които ровят земята в различни посоки. Стояне, сънуваш, нали? Не знаеш ли сънуваш? Не знаеш ли сънуваш или не сънуваш? Не, в момента не, в момента е реалност, обещам. В момента това не е сън, но по принцип, като си легнеш, сънуваш. Ами да, и аз
аз сънувам. И кратицата също сънува. Дълго време си е въобразявала, че небето, земята и звездите са създадени за нея. Че някъде горе има един бог на кратиците, който е създал кратиците и им е обещал: вие, скъпи кратици, сте безсмъртни. И тя, кратицата, с това съзнание цял живот търпи, чувства и мисли. А нейното търпение, чувства и мисли не могат да променят съдбата и на кратицата. Ще продължава да рови в земята и да бъде засипвана от нея. И тук обаче кратицата прави един скок, който надскача всички човеци, начело с Стоян и Георги. Един ден кратицата се събужда от този дълбок сън, който е спала години и години наред, и си дава една ясна равносметка. Че цялото това нещо не й принадлежи. Че няма бог на кратиците. Че небето, земята и звездите са създадени за някой друг. И тогава кратицата разбира, че е трагична кратица. Че излязва от най-нелепата и най-дебела Шекспирова трагедия. Огледало. Донесете ми огледало. Донесете ми огледало, за да видя бръчките по лицето на този мой Ричард. За да видя какво останало след толкова много удари на съдбата, нито един берег. Продажно огледало. И ти лъжиш като всички останали. Думите. Най-малко твоите думи ще направят тази история по-морална. Или по-малко нелепа. Тук има някой. Кой си, покажи се. Човек като вас, милорд. В моите жили тече кралска кръв. А в моите вярност към краля. Вярност към краля. Как хубаво звучат тия думи в днешно време. Вярност към краля. Въобще да си верен, това значи, че си супер. Само че към кой крал? Този сегашния, който носи след себе си една верига от престъпления. Убил първо враговете си, след това всички онези, които може би биха наследили по някаква линия короната, и не на последно място онези, които може би я заслужават. Само че да знаете, че съдбата е много гадна кучка. И по стечение точно на тази съдба той не успял да убие всички. Някъде далеч от заточение в чужбина се прибира млад принц. Той е любимият брат, внук, братовчет. Някой, който никой не е познавал до сега. Някой, който казва: хора, аз съм вашия човек. Аз ще оправя всичко. Той събира около себе си всички гладни, всички бедни, всички угнетени, всички, на които нещо не им е наред в живота. Нещо ви боли. Това е вашия човек. Той ви казва: аз ще ви дам ред, законност и справедливост. Аз ще продължа промяната и ние всички ще вървим напред. Е, как да не му повярваш? Ти не си го виждал този човек. Той изглежда супер, държи се супер. Има всички качества да бъде най-достойният лидер, която една страна или държава познава. И цялото мнозинство му се доверява. И започва да гласува за него. Да иска той да бъде новия крал. И той става. И бавно започва да се качва по тази стълба на властта. Тя може би е малко по-голяма от тази конкретната, но може да си представите метафорично. И някъде там на едно от стъпалата му се налага да направи избор. И да извърши едно убийство. И си казва: окей, едно е добре. Само че на следващото стъпало идва още едно, и още едно, и още едно, и още едно. И така, когато е на една крачка от престола, той носи след себе си верига от престъпления не по-малка от тази на сегашния владетел. Разликата е само в едно. Вчера убивал враговете си, а от днес нататък ще убива приятелите си. Няма такова нещо като крал, като министър-председател, като президент. Има една ситуация на власт. И ние хората сме се научили толкова добре да си играем с нея, че като ви я получим в ръцете си, почваме да мачкаме всички, които са под нас. Само че да знаете, че когато някой е отдолу, винаги има поне един отгоре. Тео! Донесете ми бутлива Тео! На мен бе не над стълбата ми.
прилича това, като го гледаш? На нищо не ти прилича. Нищото е нищо. Добре, ако го направим така, има малко по-ясна форма, на какво ти прилича? На корона, може би. Ако си я сложа на главата. Трън от Венец. Мале, какви силни асоциации се получават. Ми да, ето това е. Корона, значи нищо, корона, трън от Венец. Нищо, корона, трън от Венец. Ми това, знаете ли, че значи, че материалът, от който е направена една корона, няма никакво значение. Тя може да бъде направена даже дори от едно спечено или запечено конско лайно. Разликата, знаете ли, повече? Ще мириши малко повече. Ма колкото си мириши по принцип една корона, да ви кажа. Достоинство. Това също е нещо, за което ние хората много обичаме да говорим. Аз съм достоен. За какво си достоен, бе? Достоинството, това кой го има? Само той е, дето вече отдавна човека е умрял. Обаче той нито може да го види това свое достоинство, нито да го изпита. И си го носи след себе си като един измислен бутафорен герб. Аз май ще ви спестя този товар, когато отидам. Сега. Тук обаче в това нищо има нещо много важно. В средата на този предмет има едно празно място. И в това празно място чака смъртта. Своя майестат. Тя позволява на краля, на министър-председателя, на президента, на управника, на властта, да изпита своето тъпо удоволствие за един единствен миг, след което го боцва с една тънка игличка и хоп! С Богом, многоуважаеми кръг. Да ви кажа честно, аз дълго време не знаех кой съм. Но напоследък започнах да се осъзнавам. Като Хамлет. Вечера ли ти на Хамлет? Честно, може да ми кажеш, ако не, няма. Няма да се убие. А? Зависи от какво? От какво? Вътре, айде добре, външно приличам ли ти на Хамлет? Представяш си го така като мен, с тия панталони, с тая тениска, приличам ли така на Хамлет? Не много. Няма проблем. А вътрешно приличам ли? Не, нужно ме да познаваш. Не ме остави, добре. Айде, Хамлет го зачерпваме. Така, на Кравлир, приличам ли ти на Кравлир? Не. И външно и вътрешно не съм Кравлир. Добре. Макбет. Знаеш ли кой е този? А, приличам ли ти на Макбет? Не. Добре, ми да, значи все пак съм си Ричард. Не съм Хамлет, не съм Лир, не съм Макбет. Аз съм си Ричард. Само че Ричард, в тялото на когото се е вселил онзи млад, почти юноша император на Рим, Калигула, явно след смъртта на жена си е намерил убежище в мен. Близкият му по възраст и отчужденост от този свят. Дълго време ви нямаше кръло. Ами беше много трудно да намеря. Какво? Ами това, което търсех. А вие какво по-точно търсехте? Ами аз търсех луната. Защото луната е това, което няма. А това, което имаме, не винаги е това, което искаме да имаме. Ние имаме нужда от нещо нетипично. Нещо, което да не е от този наш измислен, бутафорен свят. Сега, умря жената, която обичах. Ти можеш ли да си представиш, че в този живот някой може да плаче от нещо различно от любов? Много причини имало един мъж да плаче. Какви бе? Какви? Ти защо плачеш ти? Аз не плача. Еми тогава няма причини. Какво ми ги обясняваш тия работи? Значи, любовта е единствената причина, заради която един мъж може истински да плаче. Обаче, на мен смъртта ми показа. Показа ми, че любовта няма никакво значение, защото аз не съм обичал жената, която имах, а луната, която нямах. Когато аз, Ричард, побратим на Калигула, направя невъзможното възможно и сваля луната на земята, то тогава всички вие заедно с мен ще спрете да умирате и ще бъдете щастливи. Благодаря ви много. Чао. Няма повече. Що се смеят? Няма, това е край. Добре, да виждам, че чак... Добре, айде сега. Сега ще ви предоставя нещо, което поне след като разбрахме, че аз външно не съм нито Хамлет, нито каквото, ще ви представя нещо красиво. Нещо, за което самия Шекспир е написал следното. Слушайте сега тия думи и ми кажете. Само визуализирайте, нищо друго не правете. Децата може и да не визуализират. Устните й са корали нежни. Очите й са съвсем като звезди. Тя няма къдри злато,
но преспи снежни, бих нарекал нейните гърби. Бяла лилия и е ръката. Страни същински рози има тя, а дъхът ти ми напомня аромата, излъхван от априлските цветя. Дами и господа, представям ви Лейди Анна, вървяща след ковчега на височайшия покойник. А да, и ако нещо почнете да се чудите, не се чудете. Аз убих мъжа ти. Добре, айде сега, хареси си някой тук.
Може да не е красив, може да не е интелигентен, той да е интелигентен ти няма да го разбереш, така че това е плюс. Харесвай, който ти хареса. Веднага стреляй. Не го мисли много, стреляй. Това момче си. Това момче. Да, и аз не го бих си избрал. Така, добре. Ти харесваш ли ти нея? Да, защо? А ти приятелка имаш ли си? Не. А, виж как става. Виж, от това представление. Така, сега как си за неща да преснеш. Ела сега. Значи, за съжаление, и да го харесваш, той вече е... Той вече е... на друго място. Спрете, звънете трупа на земята. Дори не свирам, бия свяр, има милост. Аз нямам, значи не съм свяр. Трябва да ни бъде благодарен за това, че го изпратих там горе. Защото не тук е неговото място, а там, на небето. А твоето пъкало? И? Затворът тало? Не, в мекото на твоето девствено легло. Но никога, никъде не намериш вече своя сън. Ще го намеря, знам къде. Думите на един убиец не струват пукнат грош. Струват и то много. Аз убих твоя дедва. Не можех да понасим цялата тази красота да бъде само негова. Убих не само него, но и негови баща Хенри. И при всеки удар, който нанасих, виждат божественото ти лице. Удри! Желая смъртта ти, но няма да бъде твой палач. Повече от всичко желаях да разбереш ритъма на моето сърце. Сърцето, което нямаш. Сърцето, което чака знак от тебе. Ти какво пиеш, бе? А, нищо. По принцип, какво пиеш? Узо. Значи не пиеш узо. Човек, който пие узо, пие противоотрова. Следователно се страхуваш, че аз бих могъл да те отровя. В момента извършваш няколко престъпления. Какво? Защо мислиш така? Ами защото аз не мисля, аз е така, разбираш ли. Когато аз го кажа, то просто е така. И в момента ти извършваш няколко престъпления едновременно. На всичкото отгоре ме и прекъсваш и ме апострофираш, което безкарно много ме дразни. Затова ще умреш както подобава за един човек, който пие узо и е мъж. Като... мъж? Спрете, свалете трупа на земята. Дори не свирам, я свяр, има милост. Аз нямам, значи не съм свяр. Трябва да ни бъде благодарен за това, че го изпрати там горе. Защото не тук е неговото място, а там, на небе. А твоето пъкало? И? Затворът дало? Не, в негото на твоето девство. Но никога, никъде не намериш вече своя сън. Ще го намери, знам къде, в негото ти. Думите на един убийц не струват пукнат брат. Струват и то много. Аз убих твоя дедлад. Не можех да понасим цялата тази красота да бъде само негова. Убих не само него, но и неговия баща Хенрих и при всеки удар, който нанасех, вижда божественото ти лице. Желая смъртта ти, но няма да бъде твой палач. Повече от всичко желаеш да разбереш рита на моето сърце. Сърцето, което няма. Сърцето, което чака знак от тебе. Хвърли ножа си. Мир. Времето ще покаже. А мога ли да се надявам? Всички се надяваме. Не всички. Само тези, които знаят. Аве, граждани! Аве, магистри! Аве, останалите! Време е да увеличим приходите в нашата хазна. Ще създадем нов орден. Ще го кръстим Орден на гражданския подвиг. Ще го получава всеки, който е посещавал нашия публичен дом най-много през годината. Който не го получи до 12 месеца, ще бъде гонен или екстрадиран. Чудите се защо или ли? И за да има избор. Да превърнем порока в основен налог. Него поне си го имаме в изобилие. Чудите се какво ще оставим един ден на тези, дето ще дойдат след нас, нали? Ще им оставим удраната кожа на земята. Момичета, от началото аз много... Шокира ли ви текста или има нещо? Да, впечатлени сме много. Ама впечатлени сте от текста? Или от... От цялата концепция малко... Едно към друго, за сега не се върже. Не се върже. Очакваме да намерим каква е целта всичко. Каква е целта всичко? Откъде си? Украина. От Украина, добре. Значи, всички сега следим за едно нещо. Каква е целта на всичко? И накрая ще се опитаме да го съберем. Съгласни ли сте? Да. Айде сега да видим как се връзва следващото, защото студено на нас ще ни бъде винаги. Thank you.
мислим, все още не е най-страшно. И все пак е така. Какво разбираш под така? Да повярваме, че сме щастливи. Това би било ужасно. Каже, че съм го наръгал, докато е спял. А тази дума буди жал. Ами, да го оставим да живее, а? Какво ми става? Пристъп на милосърдие? Спокойно. Минава, докато преброим до три. Едно, две, три. Още ми е останало на дъното малко, мъничко съвест. Наградата. Съвсем бях забравил за нея. Няма как. Няма как. Трябва да умре. Забравих нещо. Да вържем съвестта в кисията. Вързан поп, мирно село. Речеш да задигнеш нещо, тя започва да те отпреква. Речеш да пуснеш някоя псовня, тя те стиска за кървото. Речеш да си легнеш с жената на съседа, тя започва да те боде. Не жената, а съвестта. И затои хората я бодят като чума.
Ако се чудите какво правя, мия си ръцете като Пилат. Оня, който е бастисал Исус. На него му е помогнал. Вчера са светени по пътя на глупци към мухала на гроба. Погасвай. Свещица кратка. Този живот е една нещастна, движеща се сянка. Актьор бездарен, който излиза на сцената. Измъчва и изпъчва своя час, а след това си тръгва. Без да се обърне. Всичко е една история. Разказан от някой луд с много шум, с много бяс. Но без капка смисъл. Дами и господа, церемониал майстор, коронация! След зимата на нашето недоволство, настане над страната пишно лято. Челата ни окичени са славри, доспехите за спомен окачени, викът на бой. Все още ли не го връзвате? Смени се с вик на здраве, а маршовата стъпка с пъргав танц. Коронация! Короната! Церемониал майстор! Бъдещия крал е вързахте ли го? Настоящият крал
съществува. Само че за да го хванеш, трябва първо да го догониш. Мухите за лошите момчета са като хората за головете. Измъчват ги за удоволствие. Убиват ги за същото това удоволствие на този свят. Смъртта е единственото сигурно нещо. Поснима ова, че моята жена, леди Анна, е тежко болна. Дукеса Йорк. Това е мама. Не си забравил, че съм твоя майка. А ти, мой син, Ричард. Благодарен съм на Бога, на баща си и на вас, скъпа моя мила майко. Мой син, и срам си ти за мен, Ричард. Коварството си не от моята гръд си сукал. В детството си бе плачлив. В училище див и невъздържан. В младостта си дързък и непредвидим. А сега жесток и подъл. Ало, бъдете кратка, майко, бързам. Ден и нощ мечтая за смъртта на този, когото никога не съм го обичала като майка. Искам тази чаша да бъде пълна с твоята кръв, Ричард. На здраве! На здраве, синко! Майка ми даже виното има вкус на сокче. Желая ви крепко здраве, майко. Кралица Елизабет, а? Кралице, вие все още ли се опитвате да пеете онзи, как беше... стил музикален джаз. Conversion software version 7.0. Looking at life through the eyes of a tired heart. Една кралица не опитва. Една кралица трябва да може да пее джаз. Healing seeds as a pastime activity. По скръп, кой може да се мери с мен? Елизабет, земя, дай ми гроб за печален отдих, да скрия в теб изнемощелите си кости. Не, аз, кралица, убиец съм на бедните ви дечица. Точно казано, бедните дечица. Ти, Чичо, им превърна ги в такива. Дари им щедро тази тяхна бедност. Ножът тъп е бил, преди да бъде наострен в сърцето ти от камък. И не е важно в коя ръка поставяне от теб, Чичо. Разгневения ви дух приписва ми несъществуващи неправди. Искам да издигна аз рода ви до най-високи почести и слава. Да въздигнете до братвата и до дръвника. О, не ти извръщава моите думи. Обичам дъщеря ви, кралице, най-достойна. Обичате я, както обичахте и злочестите и братя. Трябва да ви благодаря. Не, не, не. Обичам дъщеря ви. Искам да й даря английската корона. А кой ще бъде кралят на тази корона? Е, как кой? То, с който кралица я направи. Ти би се осмелил да я ухажваш. Само ако вие позволите и съгласието си, майчино, дадете. Изпрати тогас по тос, който е убил братите. Две сърца с имената им. Едуард и Йорк. Заплачели, обслужи скърбо.
пресуши сълзите си и не забравяй да им кажеш, че напоена с кръвта на малолетните и братя. Ако след всичко това пак не те обикне, изпрати в писмо подробен списък на своите подвизи. Напиши как погубил си Чичо и Кларенс, и Вуйчо и Ривърс. А, да, и как в рай за нея си изпратил Анна, любимата и Лена. Вие ми се подигравате, госпожо. Друг начин няма. Освен ако не вземете чужд образ и не престанете да бъдете Ричард. Кажете й, че вече съм го сторил и то, за да добия нейната любов. Те те намрази тогас, задето с кръв си се опитал да я купиш. А, не. Ако трона отнел съм от сина ви, на дъщеря ви ще го дам в отплата. Ако отнел съм вашето потомство, то вярвайте ми, ще направя всичко възможно така, че дъщеря ви да зачене. Филис от мене върху вашата кръв. За да има кой да ми нарича скъпо мое бабо, което равно е на мама. Защото внуците са като децата и те ще пълнят старостта ни. Вървете, майко, нека така да ви наричам. И подгответе дъщеря си за пламенните думи на жениха. Защото след като ръката ми накаже бунт, аз ще я поведа към своето легло на победител. А как да те назова пред нея? Да й кажа ли, че братът на баща й желая да я вземе за жена? Или по-добре да кажа Чичо ти? Или убиецът на скъпите ти братя? С коя от тези титли ти би могъл пред Бог, закон, любов и чест да станеш по-приемлив за нежния ти слух? Кажете й, че ще има крал за роб, който ще я обича от тук до самия край. А до кога ще трае това до края? Кралят роб ще я обича чак до гроб. Ти си само бил съм и ще бъда, но аз съм кралица Елизабет. Някои кралици могат, а други цял живот се опитват да пеят този, как беше, музикален стил, джаз. Като звяр и жертва един за друг. А днес сте как, милейди? Като жаба на сухо. А аз като жабок крякам по време на пълнолуние. Какъв прекрасен съпружески съюз. Снощи сънувах един, който приличаше повече на червей, отколкото на човек. Преди да си тръгнем от този свят, трябва да се съблечем голи. Голият човек няма име. Приятел, който да ме избави от тази моя
жива тревога. Какво каза кралят? Няма неприятел, който да ме избави от тази моя жива тревога. Това каза, нали? Каза го няколко пъти, докато ми гледаше право в очи. Какви са новините от чужбина? Мощен флот край западния бряг. Граф Ричмънд иска кралската корона. Сядай войските и бъди ми верен, иначе осъжда сина си на сигурна смърт. Сър Едуард Къртни и неговия брат са вдигнали метеж и събират сили. В Кент Гелфорд е дал сигнал за бунт и събира войска. Бунт и в Йоркшир. Сър Томас Лау и маркиз Дюсет. Господи, нима е празен дронът. Нима е мечът слаб. Има ли друг жив наследник Йорк, освен мен, Ричард? Кой друг може да носи на главата си английската корона? Към Солсбъри! Там награда ще дадем за главата на този изменник Бъкингам. Ще избудем очите му. А след това ще му дадем присъдата и ще кажем: хайде, приятел! Че ти! С какво ще ни попита той? Сочните Ян, ще отговарим ние. Светът не трябва да се гледа с очи. Светът трябва да се гледа с уши. О, милорд! Мъртва е вече вашата тревога. Не е честно така да ми се подиграваш. На този свят хората слагат една линия помежду си. И всеки наказва. Едни наказват за това, че си казал истината, а други за това, че не си я казал. Аз какво да направя? Да разсека мозъка си на две. Средата ще се разсипе. Навърза ли се нещо към края? Не. Не много. Много ти благодаря и ти го казвам с цялото си сърце и душа, че си тук тази вечер. А, нямаш си друга работа. И аз така. Ще ти разкажа една история и ще се опитам да вържа нещо. Ей, там въгъла, той сега ще дойде след малко. Това е горе-долу края на представлението. Ще направя един финален монолог. Стои един човек, който се казва Николай Георгиев. Преди 12 години аз се срещнах с него. И концепцията ми за театър беше декори, осветление, патос, мощно говорене, силно актьорство. Този човек изхвърли всичко това от мен и ме накара да не връзвам нещата. Сега ще ти кажа как аз ги връзвам и да видим дали ще се засечем. От кой град си в Украина? Някога преди години, мисля, че са около 50 или 60 години, един човек се е прибрал от заточение в една северна страна. Един любим брат, който е събрал около себе си всички угнетени в тази страна, всички онези, които са болни, гладни, всички онези, които искат да живеят по-добре, и ме казал: хора, аз съм вашия човек. И тези хора в продължение на дълги години са му се доверявали. Този човек бавно е започнал да се изкачва по едно стъпало. По една стълба. Някъде там тази стълба го е срещнал с едно убийство. Той е довел до още едно, до още едно, до още едно. И така преди една година, през февруари месец, този човек взривява градове. Твоите градове. Твоята държава. Нашия свят. Разликата за този човек е, че до вчера е убивал враговете си. От днес нататък ще убива братята си и приятелите си. Няма такова нещо като крал, като министър-председател и като президент. Има една ситуация на власт и хора, които си мислят, че много добре могат да си играят с нея. Много се надявам този човек да спре да прави връзка. Защото може би тогава
и той ще разбере, че някога е имал един Стоян на 20 години, който все още помни какво е да караш колело, да паднеш от него и да мечтаеш. Да мечтаеш да бъдеш писател и човек, който може би един ден ще се срещне с този Хамлет, който нито вътрешно, нито външно ни е познавал. Но цял живот се стремим да сме като него. Господи, моля те, позволи ми никога да не направя връзка нито с този свят, нито с който и да е друг. Да се обесни. Няма с какво. Нямаш ли нещо? Само въжето, с което съм си вързал гащите. Би било късно. Да вървим. Чакам. Да опитам. Трудно е да се обеси сам, човек. Края на Краули, актьорите са само двама. Единият играе слепия, а другият играе актьора, който играе лудия. Те вървят заедно, ръка за ръка. А аз съм сам. Може би точно като това старче Йоб. Ще разъблека дрехите си. Ще падна на тази земя. И ще кажа гол дойдох на нея. Така и ще си тръгна. Като малък ми казваха, че мога да бъда всичко. Само, че няма гаранция, че няма да си остана нищо. Сценарият, който ти е написан от някой друг, можеш да пренебрегнеш, да омалуважиш или да забравиш. Но сценарият, който ти е написан от историята, т.е. от съдбата, не ти дава никакви възможности, освен тази, да го изпълниш. Моят тук, преди да умра, ми повелява да кажа или да извикам кралство, закон, за да запази думите ми. Изпях последния ми отчаян опит да избягам от собствената си съдба. Fuck you, история. Аз няма да произнеса тези думи и да улесня задачата ти, че всички на този свят сме като пионки в ръцете ти. Не всеки, не всички, а само кърпиците. Затова запиши история от последните ни думи. Кралство за кърдица. А вие, които бяхте моя публика, забавлявайте се. Забавлявайте се с тази стара курова история. Тя ще издържи колкото и както може. От мен пак.
правя това, което искам да правя. Ще го правя възможно най-добре. Дори когато това трябва да бъде Ричард, кой Ричард. Какво му трябва на човек да осмисли своя живот? Той иска да бъде Калигула, иска да бъде като младия римски. Кой ще му позволи? Никой не му позволи. Какво му оставаше? Да попадне в мелницата, наречена власт. Момента на всички, казвайки това, главите ви се казва да. Ние сме в тази мелница всички. Години наред нашата стълбица върви много по-лесно, отколкото тази кралската. Едно леко погалване на някой, едно повече преброяване на банкнотите и сте готов. А ние с тези млади хора търсиме все още някаква истина. Някаква истина, за да има за какво да живеем. Иначе е страшно. Тук, в това островче на изкуствата, където непрекъснато се сменят поколения млади хора. Тук те успяват, но тук е колко? 80 квадрата. А какво другите в тази наша майка родина? Днеска за първи път чух то понятие от един убит от България поет, който се обръща към майка си България. Благодаря ви. Ще трябва действително не просто да чакаме Възкресението. Ще трябва да си го направим, да го постигнем по някакъв начин. Това е наша истина. Без нея ние не можем да живеем свободно. Свободата на духа, свободата на духа няма кой да ти я даде, ако не си я отвоюваш. Гопето направи своя дипломен спектакъл за септемврийското въстание, защото искаше да докаже на себе си и на своите зрители, че не е вярно, че ние българите сме послушковци, че ние не можем да се борим за своята свобода. И действително, като видиш човек този спектакъл, разбира, че колко кръв, колко мъка, колко безумие е струвало на българина това турско робство. Ама дали е турско или е американско, няма никакво значение. Желая ви приятна вечер, прохладна вечер, която можете да стопнете с някой хубав спомен за майка, родина България. Thank you.
чувам, сега за първи път ме навежда мисълта. Както ние се забавляваме с историята, така може би и тя се забавлява с нас. Понеже виждаме толкова добър теж, който се казва тая машина на властта, още от времето на Калигула. Най-ненормалният и брутален император на Древния. И как той, не знам дали значи, той е първият римски император, който е бил убит. Тоест, когато се качиш на тази стълба и долу, болшинството, простолюдието, се опитва да щупи машината. Очевидно не успява, виждаме го след това при Шекспир в края на 16 век. Виждаме го и по друга форма и днес. И според вас, как можем да срушим тази машина? Да, може би това е основният въпрос, който представлението негласно задава. Ян Кот, най-големият изследовател на Шекспир, казва точно това, че Ричард е жертва на машината на властта. И какъв е пътя, по който тази машина на властта може да бъде счупен? Според вас и като цяло, кой е отговорът, който ви дава представлението на този въпрос? Или ако искате да тръгнем от там, дали машината може да бъде счупен? Може. Как? Еми, да не се подкоряваш, ако имаш такава дума. Да не се предаваш на системата в себе. Да не следваш стисъмите. Нали, както клишето е, промяната започва от теб. А как? Как се ражда промяната? И дали тя е вечна? И дали има примери в съвремето? Промяната е вечна. Хората се променят на живота си много стоп. А Ричард може ли да се промени? Ричард е герой. Ричард... За мен не е човек. Ричард като човек, Ричард като човека на върха на стълбата, човека с власт. Докато го видях, беше глупак. Е глупак, не може да е глупак, си глупак. Точно този не мисля. А може ли глупав човек да за такава схема да направи? Нали, той се времето по-скоро се правят схеми и такъв алгоритъм да следва, за да вземе властта. Не знам. Според мен глупав човек не може това да направи по-скоро. Да, напълно си може. Имаме ли такива примери в съвремето? Бих казала, да. Добре, някой друг иска ли да вземе отношение? Това е много, много интересно. На мен ми хрумна нещо, когато да. Вие си говорите. Всеки един може да... Хай нещо го кажа така. За да се щупи нещо, трябва да има желание да се направи. И ми хрумна идеята, че машината може да бъде разрушена само единствено, когато започнем да работим всеки един от нас, индивидуално, от самия себе си. Започнем да работим отвътре, навън и когато всеки живее с едно самосъзнание за промяна, за стремеж към по-добро, всеки вижда по-доброто по различен начин, тогава всичко ще се промени, иначе да кажем ти си виновен за това, или ти си виновен за това, или ти за трето, за четвърто. Няма никакъв смисъл. И не, глупав човек не може да измисли нещо гениално, то може да измисли някаква тъпотия и щуротия. Да, само единствено човек с някаква логика, който успява да навързва нещата, може да се качи ето тук отгоре. Илон Мъск, когато е започнал да развива тази идея за пътуванията в космоса, за Тесла, е знаел точно какво трябва да направи, точно как да го направи, любовал се е на пътя и се е качил на стълбицата. Стълбицата не трябва да е някакъв тиранин, който да коли и беси наред. Стълбицата може да е стълба на успеха, на постиженията, на... Въпросът е, че Илон Мъск първоначално тръгва с добри идеи, нали? Няма да задълбаваме за него. Просто като някакъв... Аз цяло искам да кажа, че първоначално един човек може да има най-добрите идеи за народа, иска само хубави неща. Обаче един път, като се качиш надгоре, за да използваме същата метафора на тая стълба, вече нещата малко се променят. Съгласен. И това в историята е доказано множество пъти, даже не множество, на всеки път като цялото, заради това тази метафора е толкова добра. Защото ти в началото тръгваш с добри good intentions, добри намерения. В началото тръгваш с добри намерения, обаче веднъж вече като се качиш отгоре на нещата и тогава нещата може би се променят за голяма част от хората. И когато ти с
си на върха на настолбицата. Много хора, които са свикнали през цялото време, човека, който отгоре, в наша жена, правилно най-богатите. Те са свикнали президента, правилно, да прави това, което те искат. Нали? Те го финансират с идея, че той ще направи така, че тяхните компании да успеят. И представи се да дойде някой, който каже не на това. Просто цялата, всичко е изградено по този начин, че иначе не можеш да се качиш без да се превърнеш в злодея. Ами и да, горе въздух е много по-разреден, отколкото ниското, така че да. Има място само и за един на самия върху. Ами, там е най-самотно казвам. Мен, например, това ми напомня този разговор с тази стълба, дето се така често е вкарва в разговора. Да, един много хубав разказ на Луцаров, който носи точно това име стълба. Да, да, приказка за стълбата. И смятам, че тя е поднесена по един много интересен начин да се казва приказка, да звучи детски. И в нея има дявол, който се говори с човек, който се катери по една стълба. Звучи наивно от една страна, обаче просто в този наивизъм зад него, по тези слоеве, може да се види реално всичко това, за което обсъждаме. Как човек, изкачвайки се нагоре, губи човечността си. Това, което вие казвате, може би, по мои изчисления, би се обобщил с това, че властта не трябва да бъде самоцелна. Единственият начин да счупим машината, всъщност е когато приемем, че властта не е самоцел. В този смисъл можем ли да кажем, че целта оправдава средствата? И кога? Ами... Да. Много трики въпрос. Еми, такъв е, да. Може някой друг да вземе. Колкият ми беше някакъв точно около на това, защото не за мен. Не може една цел да оправдае всичките средства, защото да кажем, хайде, ти да бъдеш най-добри от най-добрите, окей, каква цена ще платиш за това? Какво ще направиш? Ако вредиш на хората около себе си или не на хората около себе си, не струва, ако е нали, хайде, пот, мъка, труд, жертви, така ли, но в противен случай. Тоест, потта, мъката, жертвите и така нататък осмислят целта. Добре, можем ли да кажем тогава, че съвременният свят с изкуствения интелект, който все повече и повече навлиза, изкуството, което създава, ето, например, днес излезе новината, че фотографския конкурс на Sony го е спечелил един германец с една много красива снимка с едни две жени. Печели първо място. И в момента, в който иска да му връчат наградата, той казва, аз няма да взема тази награда, защото тази снимка не съм я правил аз. Не съм я правил аз. Тя е създадена от изкуствен интелект. Ами, ето, изкуствен интелект е много интересна тема в изкуството, понеже има артисти, които я използват, за да развиват, да пресъздават песни на артисти, които вече не са живи, което е един страхотен подарък за феновете им. Има артисти, които са пълни кейфчет от нещо, че това е абсолютно против това и че това унищожава изкуството. От всякъде унищожава творческия процес, унищожава въображението и изкуството на човека. Е много интересно, вие как мислите, например, изкуствен интелект по-скоро развива изкуството, дава една нова стъпка към него или по-скоро унищожава творческия процес. Това е много, много интересно. Творческият процес за мен не може да бъде създаден от някаква машинария. Самата идея на изкуството като цяло е ти да го видиш през твоите очи. Опитвам се да развива в себе си това и когато снимам и съм зад камерата, снимките ми да са с дух, да имат живот, да говорят за себе си. Ако ти не го погледнеш, ако ти не го почувстваш, тогава и най-добрия софтуер да бъде написан, какво ще бъде направено колективно от хората, няма да бъде толкова истинско, защото той знае най-доброто. Там десетките хора, които работят за него, за да го създадат, правят едно нещо като колективно съзнание през един, който е този изкуствен интелект, така че да, уникален помощник е, да, когато си стъкнал, дава невероятни идеи, но не може да реши твоите проблеми. Не може той да създаде изкуството, мамка му.
Това само един човек може да го направи. Хилядите романи, хилядите песни, които са създадени още от супер назад във времето, когато сме започнали да крещим отвътре, хей, виж аз направих това, погледни го. Да, нищо и никой не може да замести това. Нищо. Да, само се съгласявам с вас. Единствено бих добавил, че все още не е напълно съвършено на тема изкуство. Аз, например, си направих експеримент да търся в въпросния GTP чат как се прави таратор, което е едно българско изкуство. И всъщност според GPT, ако го потърсиш веднъж, се слагат люти чушки. Ако го потърсиш втори път, се слага захар. Ако го потърсиш трети път, се слага, не знам, не помня какво се слагаше, примерно леща или нещо такова. Да, чух някой, че от тук много тежко въздиша, когато питахме за изкуствения интелект. Много ми интересно вие какво мислите и защо. Да. Имам много да кажа и какво се пътя сега. От една страна е добре за феновете на тези хора, нали, на Майкъл Джексон, например, или за Джеф Бъркли, или който и да е, нали. Но от друга страна е зле, защото това блокира новите, the new generation, в този сенс. И така просто изкуството не еволюира с хората. И така просто we're stuck in the past, в този сенс. И постоянно се на този цикъл. И няма нови артисти, няма нова музика, няма нищо интересно, и накрая ще не нужда това нещо. И мога да се правят нови песни с тези изкуствени интелекти, това нова, няма стари артисти, но няма да е жива тази музика, това прави смисъл. Това обаче също момент с някои от тези инструменти, които е с изкуствени интелект, някак си сякаш много няма какъв израз на българска, обаче сваля бариерата за някой да влезе в някои ново изкуство. Точно това, че помага обаче и вреди едновременно, да, зависи. Може би по-голяма част от хората могат реално някакви идеи да взимат или право, ако най-да не говорим като музика, обаче ако по всяко едно изкуство може да е право нещо визуално, да някакви картина, а да нямаш право на ръст. Право направиш ли тук бюджет? Знам, че това може би не е много изкуство, обаче някакви хора могат да го приемат като изкуство. Обаче нямаш финанс с обвява. Финансовите средства да закупиш изкуство, някъде се нарисува, да правиш видеоигра, които също е спорно дали изкуство, обаче да някакво хора е. И нямаш финансите, някъде да направи пробваме герои за видеоиграта. И чрез Artificial Intelligence може просто да вземеш тези идеи, поне да направиш някакво демо на играта, което после да бъде финансирано. Пример. Има начин, които хора, които не само да създадат изкуство, може да им помогне AI. Според мен, просто да вземеш едно нещо, което е направено вече от AI, не бих казал, че е изкуство. Не мога да се аргументирам, това е просто усещане. Аз мисля, че е по-скоро въпрос на вяра. Да, просто. Трябва да знаеш кога да спреш, кога е предела, в който от тук нататък си ти на ход. И както каза, той може да се използва за това да те инспирира, но от тук нататък си ти. Мисля, че повечето неща, с които ние си имаме общуване, ежедневно е въпрос на вяра. Защото малко от този фейсбук и той да, аз ти дяволски, ако не знаеш кога да спреш. Или всички тези неща са направени не за глупаците, за интелигентните хора. И много лесно да попаднеш в клопката на тези high technologies. От друга страна, тук през цялото време чувърка страшно много, тая дума не се връзва, нали, която тя хвърли. Аз искам да ви кажа, че готвите му каза в рамките на много е важно да не се връзва. Много е важно. Много е важно да остане развързано. И тук, в Alma Alter, вие сте на ход. Публиката е на ход. Тя трябва да върже спектакъл. В нейната глава той трябва да се навърже такъв какъвто ти с твой бекграунд ще го навържеш, такъв какъвто ти ще го навържеш, такъв какъвто тя ще го навърже. И тези спектакли, които са във вашите глави индивидуално, те са различни. Те са различни и това е богатството на Alma Alter, защото дава голям хоризонт на прочита. И това да не връзваш, казва Нигел Милев, да не скачваш, да не връзваш отделните елементи с логически мостове и силата на съвременното изкуство. Така че ако нещо не сте разбрали, ей Бога, няма страшно. Чудесно е да не разбирате. Това, което ние се опитваме да направим, е да ви накараме да усетите, да почувствате, да изтръпнете, да нещо да щъкне във вас.
значи това, че не вързвате е малката беля. Ако не чувствате, тогава много ще почне да ме паща страх. Но за сега сте окей. Няма страшно това. И такива са нашите спектакли. Няма нужда да се разбират, трябва да... да се усетят като аромата на... като вкуса на ябълката са. Иди го обясни какъв е вкуса. И всяко обяснение ще се изплъзна от лексика. Нищо не може да кажа по този въпрос. Какъв е вкуса на ябълка? Някой ще ми каже ли? Не може. Такъв е вкуса на спектакъла. И това беше серията на живия театър Иван Темели за месец април. Ние се чудихме за месец май, коя е... Самодивите. Един страхотен текст на Иван Вазов, съвършено непознат, сюрреалистичен. Всички познаваме Вазов като реалист, но този е много различен, един от първите му текстове. Това ще е епизода за месец май. До тогава обаче отиграем един спектакъл, който отново ще ви се наложи да го връзвате, ако дойдете да го гледате. Шоуто на Алмалта. Един формат, който го познавате от телевизионния екран. Елате да видите какво е на сценичната площадка. С жива банда, с много музика, с много песни и танци, много пляскав спектакъл. А пък ще оставя водещите си да вършат епизоди. От нас довиждане, можете да ни рейтнете спецвъздички, като сканирате кода е там, нали, това е за умните. Оттатък е програмата ни за месец април, бъдете здрави, защото това е доста важно. Оставям във ваши ръце. Аз искам да ви благодаря за тази дискусия и да допълня това, което Пет каза. А именно, много е готино, но е може би най-любимото нещо да водя дискусия за да водя за втори път дискусия на едно и също представление. Просто първата дискусия винаги е като тази, малко такова неловко мълчание в началото. После някой казва нещо, друг не е доволен, добавя се, после трети, четвърти, така нататък. И е супер. Обаче, когато има хора, които гледат представлението за втори, трети или четвърти път, и просто се усеща самото тяхно надграждане, как се случва, и е много интересно. Бързали. Така че, да, малко съжалявам, че само по веднъж се случват епизодите в този формат, но се надявам да имаме възможност и за напред да го развиваме. Така че, да, благодарим ви още веднъж за тази вечер и ще се видим по-скоро преди живия театър на Комеди онлайн, както ви каза Пет и Гопото. Благодарим ви, да. Благодарим ви, че сте такива каквито сте, че дойдохте такива каквито сте. И ви пожелаваме една много, много, много приятна вечер. И Ричард не е толкова глупав, колкото изглежда.